Добро утро отново. Тази сутрин продължава с още теми. След 4-месечна борба с COVID-заразата, днес от Ломската болница изписват 62-годишен пациент. Кой е той? И какво сториха лекарите в Крайдунавския град, за да го върнат към живот? Сега ще научим на живо от Рени Христова. Добро утро. Добро утро, Рени. Добро утро! Неведнъж сме имали честа да разкажем за възхитителната самоотверженост на лекарите и сестрите от Ломската болница. Повтарям честа и казвам това с цялата си чистосърдечност. Сега имаме отново тази чест, но в този случай, за който вие казвате и за който сме тук, има и нещо друго. И това са двустранните усилия и на екипът на цялата болница, и на вашият съпруг. Сега се е Христелена Цветанова, съпруга на пациента след 135 дни, в тежко състояние, повечето от които остава около един час до изписването. Губихте ли надежда, госпожо Цветанова? Добро утро първо на вас и на вашите зрители. Да ви кажа, при състоянието, в което беше приет моя съпруг на 27 февруари, надеждата ми беше 1%. Но този процент се оказа фатален. Ето днес ние можем да се зарадваме истински, да се поздравим с това, че моят съпруг, благодарение на денонощните грижи на доктор Чавдар Антонов, който е началник отделение реанимация, на целия му медицински екип, на човешкото отношение, ние можем днес да върнем щастието в семейството си и усмивките на лицата си. Най-тежките моменти... Казахте, че сте говорили с него, независимо, че не е чувал, не е виждал. Той не ни чуваше, доктор Антонов ще потвърди. Чувахме, говорехме му непрекъснато, казвахме му колко много го обичаме. Децата ми за секунда не са се усъмнили, че техният тати ще ги изостави. Те знаят, че той много ги обича и действително той направи всичко, всичко възможно, за да върне усмивчиците на децата си. И ето, той се върна. Доктор Чавдар Антонов, началник на отделението по анестезиология и интензивно лечение. Докторе, пак казвам, за нас е чест. 4 месеца и половина борба за живот, 3 от които много тежко. Кой беше най-критичният момент? И може ли се каже, че този човек наистина го върнахте към живот? Може да се каже, пациента постъпи на 27-ми нощта, преведен от инфекции в много тежко състояние, с тежка дихателна недостатъчност, 38 сатурация, веднага бе интубиран и закачан на апарат. 3 месеца продължи тежката дихателна реанимация, след което започна вече отучване от апарата, време през което той мина през много осложнения на различни органи и системи. И вече той е добре, с много грижи на персонала, с много рехабилитация и днес предстои неговото изписване да се прибере при семейството си. Поздравления за целия екип, за пациента и за всички близки, които не са губили надежда. Около един час остава до изписването, ние оставаме, за да проследим как ще се случи това. Рени, благодарим ти. Прекрасна история. Надяваме се тази първа прегръдка, която е толкова дълго чакана, наистина да ги сплоти. 135 дни, това са си 4 месеца или една трета от годината, скоро ще бъдат заедно. Поздравление наистина за лекарския екип, за всички онези лекари, които продължават битката с COVID-19 и с пандемията.